Здравейте, здравейте! Радвам се да ви видя обратно в канала ми. В днешното видео ще си говорим на една много интересна тема, а именно грим продукти. И то не просто грим продукти, а бюджетни продукти, които заместват професионални такива. Около 40 минути се гласих къде да снимам, как да снимам, подготвих продуктите, никой не кърцаше. Така, беше напълно тихо. Добре, да се надяваме, че това няма да продължи дълго. Абонирайте се за канала ми и останете с мен до края, тъй като продуктите, които съм подготвила да ви покажа, са такива, които аз използвам в работата си като гримьор, абсолютно за всичките ми клиенти. Тоест, това са бюджетни продукти, които аз купувам някой от другерия, някой поръчвам, но всичките са бюджетни и заместват професионални такива, вършат страхотна работа и наистина работят. Гарантирам, че работят. Така, хайде да започваме с същинската част на видеото, а именно да ви показвам продуктите. Няма някакъв конкретен зададен ред, който съм си мислила, просто хващам нещо и показвам. Започвам с два пигмента, които сега обаче ще трябва да видим как ни е светлината, да ви ги показвам. Ето ги така изкалещат, като те са в два светли нюанса, бяло и по-златисто. Това са пигменти от Lums, Stardust се наричат и са изключително пигментирани, много блестящи. Тук се вижда вече. Взимам и другия. Много често използвам тези два пигмента за професионален грим. Даже постоянно ги използвам в професионалния грим. Ето ги. Ето, така мисля, че се вижда най-добре, тъй като иначе малко блести. Ето ги. Бяло и по-златисто. Има ги в различни нюанси. Има и по-тъмни нюанси, има и по-светли. Няма. Така да има различни нюанси и са изключителни. Просто седат на окото перфектно. Завършват грима много хубаво. Въобще много ми харесват. Тези два пигмента, всеки един от тях, т.е. нямат и 5, не знам дали имат 5 лева като цена. Т.е. те са съвсем бюджетни. О, не, защо сега? Така. Те са съвсем бюджетни и наистина вършат страхотна работа, заместват много скъпи пигменти на професионални марки и така да вършат страхотна работа. Няма какво повече да кажа. Има ги в черно, има ги в някакви други нюанси. Моливът за устни, който не заменям за нищо на света. 3,90 примерно, 4 нещо, не знам, няма 5 лева. Този молив за устни на Catrice е моливът, който използвам в абсолютно 99% от визите, които правя, тъй като 99% от визите слагаме нюд червила и на всичките нюд червила аз слагам този молив на Catrice. Аз слагам този молив на Catrice. Моливът е, както казах, няма 5 лева и номерът му е 069 Манхатън. Уникален цвят. Няма керамиден оттенък, няма оранжев оттенък, няма розов оттенък. Въобще това е, как да кажа, това е моя молив за устни. Просто перфектен. Няма какво да се каже. Изобщо няма какво да се каже на него. Мисля, това е перфектният цвят молив. Повечето имат керамиден оттенък, розов оттенък, някакъв оттенък, който винаги ме дразни, който винаги малко или много се бие с червилото. Този в случая няма какво да кажем за него. Просто всичко е идеално. Така, следващото нещо, ще отделям тия, които слагам. Следващото нещо, което обожавам, е този хайлайтър на Lums. Отново на Lums. Това е марка на Lily, така че в Lily дрогерии може да намерите тези пигменти и този хайлайтър. От същата серия Diamond Dust, тъй като и пигментите се наричаха Stardust. Това е хайлайтър, който почти всичките ми клиентки, като им сложа, ми казват какво ми сложи, как да си го купа и аз. Не взех четка, за съжаление, тук за видеото, а той е доста силен и с пръст, ако нанасям, имам чувство, че ще е прекалено силен. Ето го, тук може да се види блясъка. Аз наистина обожавам този хайлайтър. Дава изключително озаряващ ефект на скулите, на носа, където и да сложите. Само че лесно може да прекалите с него, както аз направих сега, тъй като е наистина доста пигментиран. Затова съвсем лекичко с една четка нанасям и резултатът е вау. Наистина
Вау! Много добър продукт. Не знам дали има 10 лева цялата опаковка. Буквално съм забравила кога съм я купила, въпреки че аз я ползвам. Всичко стана в бърка. Въпреки че аз я ползвам за клиенти, буквално съм забравила кога съм я купила. Много, как да кажа, не само бюджетен продукт, а такъв, който може да се ползва страшно дълго време. Така че наистина това е един хайлайтер, който си заслужавам. 7-8 лева ми се върти в главата, че беше... Не знам дали на камерата се вижда, тук навсякъде има в момента блестящо къщи частици от този... от хайлайтера. Така да е, добре. Така, хайде, това по-натам. Имам две любими бюджетни очни линии. Еднакво добри са, просто... Да, едната е водостойчива, едната не е, може би това е разликата. Тази, личи си колко много използвам, това е най-обикновена очна линия на Golden Rose за 4 лева. С тънката чечица. Ето така, тук да се види нещо. И аз я ползвам от години. Много ми е удобна за нанасяне на клиенти, но когато искам водоустойчива, ползвам ето тази писалка на Essence. На Essence беше, нали? О, не, на Catrice, прощавайте, на Catrice, да не подведа някой. Ето я. Сега давам тук напред. Ето така изглежда. Няма какво да се обърка. Те нямат 300 вида. Просто писец е изключително тънък в края и дава много такава тъничка, хубава черта. И на мене много ми харесва. Изключително лесно я нанасям пък за мене. Просто буквално с половин замах си правя моята очна линия. Така че това са очните линии, които ползвам аз също от дрогериите. Не залагам на някакви в пъти по-скъпи очни линии, а купувам от дрогерията тези очни линии. Така, фондютен. Хора, това е фондютена, в който аз се кълна. Буквално. Това е наистина фондютена, в който аз се кълна. Фондютена е Giordani Gold на Oriflame, дълготраен фондютен. От 3 години вече смених всички професионални фондютени и работя с този. Няма една клиентка, която да не казва, вау, какво ми сложи на лицето. В смисъл, наистина няма нито една. Аз си го ползвам за лична употреба. В момента не съм с фондютен, тъй като аз в ежедневието рядко ползвам фондютен. Но ползвам го за лична употреба за себе си. Започнах всъщност за лична употреба, хареса ми, започнах да го тествам и на клиентки. Толкова им харесваше на всички, толкова дълготраен им ставаше грима, толкова естествено покритие на лицето. Просто абсолютно без думи съм за този фондютен. Да, той не може да се закупи от дрогерия, него трябва да си го поръчате. Като аз ще сложа в видеото линк. Бюджетен е продуктът, тъй като много често е намален на оферта и горе-долу за около 17 до 20 лева си го купувам. Като даже ако ползвате линка, ще имате и допълнителна отстъпка от тези пари и реално за това качество фондютен в професионалните вериги би бил около 50-60 лева една упаковка, как се казва, кутийка нея, едно шишенце. Изключителен фондютен, просто изключителен. Това е фондютена, който аз ползвам. И за себе си, и за клиенти, на жеги, на студ, за суха, за мазна кожа. Това е фондютена. Това е. Просто гарантирам за него с двете си ръце тук мога да се разпиша. Продължаваме с един дрогериен продукт, Wet n Wild, фиксираща пудра. Фиксираща пудра, запечатваща. Слагаме фондютен, трябва да го запечатаме, трябва да матираме лицето. Не можем да останем само с фондютен, то естествено, че ще лъснем, естествено, че ще се набръчка в порите ни, естествено. Така, това е моята пудра, която аз ползвам, Wet n Wild. Нюансът и, ако има нюанс, сега ще го видим дали има нюанс. Ами май няма. Не съм сигурна. Най-светлият възможно нюанс. Тя си върви с едно ето такова пухче, като аз обаче нанасям с четка. Обикновено, тъй като с това има опасност да нанеса страшно голямо количество, да изцапам дрехите на клиентката и въобще да направя супер поразии. За това нещо, тук си го държа просто за да не се разхвърчава пудрата, иначе нанасям с четка за пудра. Това е пудрата, която аз ползвам, препоръчвам с чисто сърце, запечатва перфектно. 15 или 16 лева е една ето такава упаковка, доста голяма. В професионалните магазини, тип Крилан, Мак и така нататък, една такава кутийка е над 60 лева.
Така че, нали. След което продължаваме с един бронзант, който е моя абсолютен фаворит. Отново от дрогериите го купувам. Марката е Bell Hypoallergenic. Ето така. Може тук да видите как изглежда. Bell Hypoallergenic и нюансът е Sunrise, номер 01. Личи си, че доста се използва. Това е бронзанта, с който аз съм си направила лекия контур, който имам. Това е бронзанта, който ползвам за контуриране, вместо руж в по-кафеникъв оттенък и така нататък. Не е керамиден, не е сив. Перфектният нюанс бронзант. Буквално не се различава по абсолютно нищо от по-професионалните марки и се купува от дрогерията, като цената му е 11 лева. 11 лева една такава кутийка. Ако я ползвате за лична употреба, най-вероятно ще забравите кога сте я купили. Сега аз, разбира се, купувам по-често, защото работя с много клиентки. Но това е друга тема, нали? Аз го ползвам за всичките ми клиентки и 90% от клиентките искат да си го закупат после. И нали, аз ви казвам да ходят в DM и да си купат от Bell Hypoallergenic този бронзант. В точно този нюанс 01. Уникален бронзант, който замества професионалните бронзанти на 100%. Двете рушчета, които използвам, също са на същата марка, като тъй като постоянно се подмятат в куфара ми, изглеждат пократително. Но реално на Bell Hypoallergenic лесно може да ги разпознаете, ако отидете в дрогерия. Двата нюанса, които използвам, сега ще видя, е 03 хибискус и 01 далия. По-често използвам, може би, ето този 01, като съвсем леко нанасям вече над бронзанта, ето тук просто в тази част на бузата. И за да създам едно малко по-прасковено, малко по-руменно така, нали, излъчване, по-свежо. Но това са двата ружа, които използвам и буквално мога да ги сравна с ружовете на MAC. По абсолютно никаква разлика няма. Матов завършък, много нали, лек приятен цвят. Перфектни, просто перфектни и те са около 11 или 12 лева като цена. Така че всичките продукти, които съм подбрала в видеото, са бюджетни. Минавам на един но любимият ми коректор. Не ползвам нито един друг коректор. Той отново е на Jordani Gold на Oriflame. Ето го, така изглежда и той е серумен коректор. Изключително подходящ за зоната под очите, тъй като там е много важно да е добре хидратиран. Сухите коректори, хора, хвърляйте ги. Изобщо не използвайте за ежедневна употреба сух коректор. Нали, по-такъв на стик, да, те са по-покривни. И какво от това? И ви избръчкват зоната около очите ми, аз предпочитам да не ми е толкова. Този хем е покривен. Достатъчно. Аз в момента съм само с него, даже нямам фониотен, нямам нищо, имам съвсем леко коректор под очите, имам нали, очна линия, спирала и бронзант. Стига толкова и се сложа тук пред вас хайлайтер да лъща. Ето го коректора. Взимам си го в цвят Light. Просто с няколко точици, буквално. И ако нямам гъбка, с няколко потупвания и покрива тъмните кръгове под очите. Като разбира се, аз винаги го запечатвам с леко с пудричка, но дори това не е винаги задължително. Ако сложим малко количество, той не се насъбира много. Всеки коректор се насъбира в гънките, ако няма пудра, но ако сложим малко количество, ако хубаво потупаме, просто да попие в тази зона, застава перфектно. И най-важното, освен че е покривен, хидратира зоната около очите ежедневно, което е изключително важно и изключително голям плюс за този коректор. Ще намерите линк в описанието към тези продукти, които не могат да бъдат закупени от дрогерията. Продължаваме с едно лепило за мигли, което купувам от дрогерията. И то е на Essence. Ето го лепилцето. Така, тук май не е сенчестата част на екрана. Ето го лепилцето. Лепило за мигли на Essence. Перфектно. За 6-7 лева. Въобще не се нужда от друго лепило. Аз, все пак, как да ви кажа, абсолютно на почти всеки грим лепа мигли. Нали? Да кажем не на всеки, ама на 70-80% лепа мигли. И нали, трябва лепилото да е здраво, да е тествано, да гарантирам за него. Гарантирам за него. Essence. Ето го, тук. Най-обикновено лепилце. Да, гарантирам. И какво остана? Не съм ви показала всичко. Ето и червилото, което също е моят фаворит. Това е матово червило The One Makeup Pro, отново бранд на Oriflame. Като в комбинация с молива на Catrice.
Това е любимата ми комбинация за устни. Аз хода много рядко с червило. В ежедневието никога, за специални поводи рядко. Това е единствената комбинация червила, с които аз се харесвам. Единствената. 99% от вивите аз ги правя с матово нюд червило. Тъй като това отива за всичко, по-лесно се поддържа и така. Това е червилото, което ползвам 90% от случаите. И повечето ми клиентки искат да го имат за ежедневна употреба, тъй като той е изключителен цвят за ежедневна употреба. Изключителен. Просто толкова седи нежно, седи полуестествено, седи буквално като естествен завършък на устните, но страшно уплътнени ги прави, нали, по-съответно така видими. Наистина, това е червилото, което ползвам. Освен за себе си и за клиентки. Всичките продукти, които ви показах, всъщност са, ето го и затворено. Аз винаги имам по няколко. В смисъл, тъй като и клиентките ги купуват, и аз като ми свърши, трябва задължително да имам. И забравих да кажа, всъщност това червило, което ми е любимо, е в нюанс Honey Toffee. Honey Toffee. Има го в много нюанси и всичките ги имам и всичките ги харесвам, но червилото, което ползвам за 90% от визите, е Honey Toffee. Седи много нежно, много естествено и отива на 99%. На всички жени отива. Няма жена, на която това червило да не отива. То е такъв нюанс, който просто отива на абсолютно всеки подтон кожа и на всеки вид грим. Така. Мисля, че това бяха продуктите, които съм подготвила в днешното видео. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако имате ваши любимци, които използвате от дрогериите или пък бюджетни такива, които заместват професионални гримове, пак аз не съм ги споменала, може да ни ги споделите в коментарите, за да научиме нещо полезно. Добре, че изкарахме по-голямата част от видеото без да ни къртат над главата. Сега вече приключваме и е все тая, каквото искат да правят отгоре. Аз излизам и без това. Пожелавам ви прекрасен ден. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. И ме последвайте в останалите социални мрежи, които поддържам, за да не пропускате нещо интересно. Скоро предстоят и нови пътувания, така че ще има и нови влогове. Въобще, да, хайде, до скоро. Чао, чао!